Ако искате да си купите мощен геймърска компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Върхия CV. Днес съм капитан. Имам чувство, че всички неща са гличват в тази игра, не съм сигурен. Good. Hoist anchor. Where does Chevalier get off ordering us around like that? We're assassins, same as him. He's more experienced and he knows his waters better, Shay. Слушайте ли историята? Да репетите после кой и защо съм убил, е? He commands me around back at the homestead too. Is he a truffle pig to know land better than me? Show some respect, Shay. He ought to respect me, Liam. I stick my neck out as much as any of us. Yeah, twice as often it seems. That's just the thing. Chevalier hangs back and thinks before making a decision. His experience has earned him that right. I wonder how much more experience I'll need before I can decide when to wake up or take action. I swear, Liam, sometimes I feel I was more grown up when we were children. We slept rough and scrounged for meat, but at least we decided where and when. I listen. Няма ли да измръзна? О, студено! Студено! Едно живея в Майнкрафт, ще така. Тос малко умрял. Кома тука? Уу, дървата! Ама тука. Сериозно ли го? Сериозно ли горе? Да, според студено става навсякъде, аз играя най-студения Assassin's Creed. Всъщност не излъгах, май няма най-студения, ама. О, ще ми кажеш, че на този остров има още неща ли? Не вярвам. Окей. Пингвини, бро. Аз пък си мислих, че... Не да ги убия и да ги... Ударя да се направя бутушки от тях. А кой епизод се пада? Трети, където ние замръзваме. Какво става? Мък VHD. Надявам се, че го ще така. Так. Марда, от руля! Да карам. Взех си нещото. О, много дрифта с толкова. Пускайте гъста, момчета, гребете. Жутва ще да яко да има опция да гребат. Пускай ръчната, фърда котвата. River Valley. What? Окей, даде ми май някакъв фастрал, нямам никаква идея. Остана, бе, геродирах! Да, нека да бегаме малко. Спуки музички, брат. Нямам Far Cry 4, че да правя поредица на нея. Ай, няма, мога да си взема играта. Е, мисля, че зле е, брат, като сте бокнали. Чикен! И сега идва и откъсва едно голямо парче от кораба, защото всъщност това е птица дактил. Вижте колко е голямо. Колкото ширината на платната на моя кораб. С мен има някакви неща. Пред мен има някакви неща. Дайвам какво става. Коста на Swarfare, може ли да играеш? Не, от доста време не играя.
Which one? Oh, Rifty. Ай, то скоро побачив, що як завівати, от усе. Сінг, мен! А така со дрифт влізаш, пристанеш. І сед паса с магнитите са привлечеш, така, вижте. Перфектно. Так, какво намерихме тук се? Нещо си, нещо си? Не мога да чета франц. Нещо си на франсе. Това кораб вика, завика танк. Да. О! Трябва да мина още някаква част от историята. А, fuck you, е. Аз като гледам, че червените не ме закачат. За сега. Какво? Над мене точно е, сигурен. Топро. Никой не ме закача. За сега. Някакви хора така се бият. Save citizen. А, save citizen. О, шит. О май гад, какъв е този citizen? Той газ им пусна. Аре, умри! Чай, изкарам големия нож. Ууу, даже не го уцелих, май. Какво става, бро? Кой си ти? I shall be forever grateful to you, sir. Току-що може би спазихме някой убиец. Може да е бил убиец, тези хора да се искали да го вкарат в затвора нещо там, нали, да го спрат, защото е бил сериен убиец, убил е 42 деца. Но ние така обтяхме, просто гледаме, че го убият и викаме, ето човек, ще го спасим. Не знаем въобще кой е и какво е направил, ама... Как го усещам? Усещам го, че не е убиец. Може би. Вероятно, има шанс. Мислиш да правиш поредица на Драйвър Сан Франциско до... Не. Никаква идея. О. Не. Къде е това там горе ли, бе? Да, над мен е. Какво явно цъвти е там? Това не няма реализъм, това трябваше да кажа. Ей, момче, ти боля ли си? Какво правиш? Аз това тук си много събирам цъвти. О, намери го! What the fuck е тази стълба? Not suspicious at all. О, е, съндък. Не! Съндък! Пак ли някакъв го бия до? О, хай, ще му помогнем. Please, somebody help me! Please, help me someone! О, fuck! Не, няма да бараш ситизена! О, спасил го в последния момент. Не знам какво ще я направя, ако не беше ти. Щеш да умреш! От си слаб. Не бе, не го пригръщай, бе, не го... Ими го. Какво бе направя, ако не беше стримър? Нещо друго. Нямам никаква идея какво. Стримването ми е хобби. Забавно ми да цъкам игрички и да споделям моментите. Чат, не ми давате никакви теми за разговор днес, какво ви става, тук сте 150 човека, what the fuck. Дайте някакви интересни теми. No! Как подява ли ти работи това? Ще скокна пък от стане. Точно така си представях. Бре, аз къде по дяло ли ти отивам? Аз напълно се изгубих, хайде да пробвам пак. Ням никой е кафето остров, ама. Та, игра, маше е врат към 500 години вече. Как е тръгнал. Като ме гледате колко съм бавен. Само спирам по някакви смотани островчета да събирам съндъчета и да убивам хора. Незаконната сеч на северозападните части на Стара планина.
Не смятам, че мога да говоря още на тази тема. Трябва поне да съм малко компетентен на някаква тема. Тема училище. Аз не съм бил на училище много години вече. Много се радвам. Това да го искате да ви кажа. И защо така, БУ! О, човек въобще не му пука. Аз може би не съм призрак. Като го бутнеш и кап. ФА! Какъв е тоя диамант? Какво няма да разберем. Да не е там горе? Так, горе има някакъв диамант. Да, ще бъде някакъв, what the fuck. Никога е било нещо на... Prosperity! Prosperity increases demonian resources you receive from various activities. С това вадя повече пари ли? Защо чак сега разбирам? Еми, вече диамантите са важни за мен. Извинете, този съндък тук, кой го остава? Ваш ли? Не? Добре тогава. Ще го сритам и ще взема супер много пари от него. Чао. Надявам се, че... Много удобна каруца, много удобна каруца, мадам. Какво друго мога да направя? Какво е това? General 100. Какво продават? Опа! Да се спреш. Кой съм малко? Отръгне ли да бега той като животен? Освен стримовете, ходиш ли на работа? Ми, по принцип ходих, но отскоро не ходя. Ама, това е тъп въпрос, защото ако не ходя, откъде ще взем пари да ям, бе, човек! Прекалено голям процент хора си мислите, че аз мога да се изхранвам от стрима, от YouTube, при положение, че парите са много мизерни. Така че не знам. Да, до наскоро имах работа, обаче в момента нямам работа вече. Тъжен живот, ама така е. Съжалявам. Пистол сет, с кого мога да се вземем? Оу, шит! О, те са скъпи, това са много скъпи. Така че да, имах работа, която плащаше в пъти повече. Тема, различния живот извън България. И той насякъде е различен човек, в смисъл, зависи си от страната и за хората там. Дали ти си тъп. И това много определя как се прикараш в друга различна обстановка. Някой беше писал, не можа да му видя името, ама никога не е имал гадже и трябва да се намери, въпроса е как. Не знам, човек, при мен никога не е ставало някакси. Не смятам, че става така. Отиваш и си казваш, трябва да направиш ей това нещо и бам се фащаш гадже. Трябва просто да намериш човек, с кой сте. Имате близки интереси. И човек, който не е буклук. И вече се паснете, нали? Идеята е да се паснете. То се усеща, човек. И става някакси така. Ако просто фанеш гадже, само за да имаш гадже, някакси едно такова... Рано, защото пълното време почва да минава време. Ви сте с него от много време и си казваш, вау, аз не искам да... продължи живота си с този човек. От стрима взем за баничка. Проблема е, че от стрима взимам малко, тъй като сме България и нямаме много събове, смисъл ние сме едни от най-големите стримари, нали, в България. Дори най-големите стримари в България смятам, че не могат да се издържат от това, защото няма много събове. Аз да се издържам, трябва да стане... Значи ако станете 100 съба в Twitch, ще варя... Ай, насрах се да рина остри днес. Както да е. Ако станете 100 съба, ще мога само с тия пари от събовете да... живея. Няма да живея луксозно, няма да съм богат. Ама... ще са някакви 400 лея. От YouTube парите са пълен шит. Освен ако, ако всеки ден не качваш клип, който се гледа по 2-3 милиона пъти, тогава вече няма да споря, тогава ще я да валя някакви стабилни пари. Ама с това, което аз валя в момента, не мога да се платя даже най-моя водата. Така че не... издържам от стрим и в момента ще се търся друга работа. Аутсайдър, това го чух, ама не знам точно за какво става дума, някой ми го написа само в чата. Не съм се интересувал от тази история. Не обичам някакъв път да гледам много негативни истории, така да го кажем, защото ми скапват деня. Ето пак. Гледам да търся по-позитивни неща. Как се правиш така косата? С кукичка се плете по един определен начин. Трудно за обяснение. В интернет има туториали за това как се прави така нататък. Въпросът е, че нямам никаква идея. Не,
За свалянето на момичета не знам, аз... Често казвам, при мене повечето момичета са ма свалили мене, викат... Много си готин човек. Не, шугам се. Шугам се! Апак. Чувствите, чувствите. They have also approached many tribes with questions. Yeah, they've been showing that manuscript far and wide. No one can read the strange writing or understand the images. We do have a name, though. We learned that Lawrence Washington sent out the manuscript. Oh, Lawrence shit, the manuscript. Washington, businessman, Virginian politician, and high-ranking Templar. Oh, yes. I recently heard he was back from the West Indies. One of my men saw his major domo pick up a strange package. Then that package will be delivered to him promptly. Shay. Figure out what it is and find Washington. And when you do, learn all you can. I'll prepare the Morrigan. Помисля за терористичните атаки, знам, че това е малко странен въпрос, но... Ами, аз това, което съм видял през последните години е, че тероризма работи, защото идеята на тероризма е да да плаши хората. На терористите е да плашат хората. Да може да имате страх. Да има... повече сигурност. Държавите, например, претърсване и така нататък, което... Една страна е досадно, друга страна е хубаво, защото все пак не искаш някой с бомба да влезе на евента, където си ти. Обаче не се притеснявам от терористични атаки, ако трябва да съм честен. В смисъл, наскоро в Нью-Йорк имаше няколко бомби взривени. В смисъл, взриви се една бомба, доколкото разбрах, после намерили някакъв друг пич да правил някакви други бомби, обезвреждаха ги, че едната гръмна. Та, нали, в Нью-Йорк става дума. И не знам, смисъл... Не ме бе. Мисля, че това е точното обяснение. Съжалявам, че може да е малко цинично, ама не ми пука, защото... Ако умра от терористична атака, значи просто съм бил на грешното време по грешното място. По грешното време, о май гад. На грешното място по грешното време съм бил. Не, аз така смятам. Така че... Някой се направи. Пак шанса ми да умра от нещо друго, за момента май е много по-висок. Lead us right to him. I make my own luck, Liam. And Washington is running out of his... Воу, какво става тук, бе? Защо е толкова мъгливо? В този вятър. Аз в момента въобще минавам ли нещо? Какъв спай глас, аз не скилам нищо. Това само фаровете. Но, крашна ми чата пак. Нещо се случва с чата ми. Писаше. Не, не видях последните неща от чата. Фак. Както и да е. There she is. Ако не намериш работа, скоро ще спеш ли да стримваш. Lawrence Washington is a powerful businessman. Ако си намеря работа, скоро може да спра да стримам. Така ще го обясня. Какъв е тоя малък остров, бе? Мога ли да спра тук? Не, няма, никой няма да закача кораба, докато ма няма, Джек. Те не са такива... лоши хора, не? Кома, ще вземи гранците. Оу, шит. Аз съм тъпак. Трябваше да телвам нещо. Като съм тъпак. Забравих, че мисията почна. Няма нищо, нещо. Така ще забележиш колко готика е тъп. Когато готика не се слуша играта. Вече не знам какво да мисля за емигрантите, човек. Смисъл. Нямам против да идват нови хора в България, които да не са бокуци. Имам против бокуците. Ай. Имам против бокуците, да, така да кажем. Ей какъв е, бе. Това трябва да преследваме просто. Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner and a leading templar. Сега гледайте каква е схемата. Трябва да преследваме това без да нафаня. Слушайте се историята. Кой е твоето хоби? Каква храна обичаш? Моето хоби е стримването бе, чат. Сте не заграли до сега. Lawrence Washington must not survive. I'll make sure he shit. Doesn't. Искам да ме видят. Ще минем така от стрим да не видят. Иначе хобито ми е да играе игри, пък храна ям всичко. Това ми е вкусно. Не спям буклуци.
Shay, you must follow that ship on land. I'll do that. Bring the Morrigan around another way. I can track that package. Drifty, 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 drifty. Паркируйся, давай. Sub-blockade. О-о-о, цок. And remember what I said, Shay. Washington must die. Колко ти е голям питона. Само на живо го показвам, съжалявам. О, това му е нещо, имаш проблем. Ако можеш да имаш едно оръжие, в реален живот, кое ще да е то? Ами... Може ли, трябва да е само реалистично или да е, може да отиграе или филм? Ви знаете ли от Doom the BFG? Big fucking gun. Ще преследваме някакъв кораб. Пеша, сериозно. Вау! Къде ли ще отиде този кораб? Не знам, чат, това е мистерия. Оу! Yeah. Още той изостава. Къде той изостава, аз изоставам. Кой ти любим е филм? Fear and Loading in Las Vegas. Ай. Ай. Том казваш, човек. Ай. Всякакво всички тук ще ме убият, така ли? Loot the package. Що пък да ни лутна малко package? Ей, ела тук, аз съм свирища каруца. Той каза, what the fuck? Сеното ни свири? Но това било мъжко сено. А както всички знаем, мъжкото сено яде хора. Тън, тън, тън. Темпуар сено, може би. Аз знам за Assassin's Creed филма. Аз още не съм гледал Warcraft, смятайте. Може би, защото не играя Warcraft. Ети го, той е сляп. О, назад, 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 падни назад. Ай, тук чувам някой, бе. А така, прави се, че нищо не се видял. Казвай, че този съндък е скрит вътре в тази къща. Аааа! Ще ме видят ако... Не, нищо няма видят май. Няма видят. Вземи го. Не бе, вземи него бе. А така правиш. Няма да го намеря. Тачваш така. Взеш насам, правиш така. Dead by Daylight играта, ако я харесвах, ще я да играя. Кво бе? Аз му помам на това момче написа, е, остави го. Айде се види такъв храст. Това ли е великият сън, да кой чаках? Ойе, пари! Окей, да дотиваме да крадем нещото вече. Много, много сериозни теми почнахте да ми изкарвате, чат. Вече се притеснявам, чак. Неравнопоставеността между половете. Аз знам, че хората не се държат еднакво с мъже и жени, смисъл. Така че това е нормално, ама не. Бих казал, че трябва да е нормално, но за момента е нормално тъй. Ако се фана атака, като ще ме види там долу. Оо, фърлих нож.
Зж лям, чуй се какво стана. И видях, че съм сменил на ножовете. What this? Rifle. Пушкал ли бе? О, дай го това пушкал. You there! Stay! Where you are? How can that be? It makes no sound. Very good. For the present. Buster Washington. О май гад, лицето му, защо е толкова гадна графиката? Колко водка трябва да изпия, за да мога да игра правилно текис? Много. Няма да оцелееш. Е, райфъл! Да, това е оръжието с дартовете. Not quite what I was expecting. Now I must find Washington. Interrogate him. Нека горят най да умре. Чак, още е жив! А, така, берсъркър, дартовете, а, чакай. О, там ма заря! Вау, найс! Сейчас сделаем план. А според мене яко. Ей, заря! Прави ли скриншота? Да не да правя. Добре, ай сходим. Ограбихме нещото. Трябва да отидем да го занесем и там. Можем да бъдем от тук? Разбира се. От сме асасин! Фак! Даже не съм намокрих. Помниш ли ме? Може би. Готик, въртнал ли си Watch Dogs? Не. Опа, не ми се карайте, аз сам исках да претърча от тук, а сега ще ма карате да ме избия ли? Ай, факайте са, е. Да, ще ескейп, но не са претърчани. Ау! Паднах на ръба на каруцата! He won't shake us, да, това е. Бро, ако се обърна, ще възбия всичките. Айде бе! Аре, колко си здрав! Ау! Ау! Знаеш да бях как се натиска е. Сам да стръгна, момчета. А ви си го направихте. Всичко беше наред. Казах, всичко беше наред. Е, това беше нечестно, брат. Ми дай да контрирам, докато бях бутнал, съжалявам. Това е дъбъл. Инстагип елиминейшън. Още ли бе? Да, I look like I'm having fun. Елате ви да си ги хавен малко фън, заедно, ако искате. Още един ли дойде? О май гад, защо? Ехе, къв си ти е? Знаеш, кой да с... А така, ай... Още ли... Оооо! Това ли беше? Свършиха ли? Вау! Ще правиш ли поредица на GTA 6, ако излезе? Човек, чай да излезе, чай се я купа, чай да работя. Какъв е гардс? Той вика гардс, гардс. Той няма гардс, той няма живи хора вече. Ужас. Какъв е тоя медал, така? Няма да бе. Но не е пука. Гардс! What in God's names are you doing? Трябва да се качим тук на това. Какво си за Watch Dogs 2? Нищо на мене Watch Dogs 1 въобще не ми грабна интереса, така че. Но! Уру-ру-ру-ру-ру-ру.
Ești bine cuvântat că moșii să vrești în hrază, să bieși nicui. E tine, răzbără, și ia scăcă din să bieși nicui, mă, tine cazăhă. Are aia, oameni, cu ochi se zdrav, ia scăcă, co? What you say to me, little bitch? Aș cu nu-l obicem, dar prea. Berserk, dar, etica. Oh, fuck, de-aș nicu țelic șoțul în tăpă copile. Oh, no, zăștă! Bă, se avea ce ne-i stână. I need to get to Washington first. Then I'll worry about the artifacts. Ai така? И то си вика бла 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 бла. Се побърква. И почва са бис хората. Аре биса, убий ги бе. Опа, ще то ма гледа. Не ма гледа, човек. Ето това с брадвата, вижте кой ги прави. Оу, шит, прибиха го. Сериозно? Guards, help! Ти уби приятеля се, човек, не се прави. А! Брадвичка! Но! Какво прави тази брадвичка? Тази брадвичка всъщност е... О-о. Много стелтско оръжие. И! В принцип, може да се използва, за да убивате хора. Без никой да вас забележи, разбирате ли? Напълно тихи. 100% silence, motherfucker. Баси бога. За кое бе? Айде, гледайте ги се. Те двамата си седят и си говорят. Единия няма търпение да се прибере при жена си. Да си хапне мусака. Обаче всъщност... А така, никой не очакваше. Господине, проблем че да има. Но! Както и да е. Всичко. Тогава вече няма се шугуваме. Тук е много салига. Трябваше просто да тръгна да го бия и тогава нямаше, може би съм детектив. Въпреки че... Ай вече, сериозно, много се излагам на тази игра, не знам що. Много салига е. О, фак. Need to get to Washington first. Then I'll worry about the artifacts. Сега всички ще помислят, че той е убил приятеля си, защото той ще върколяса. Ето се те бият по него, виждате ли? Се сбиват за тъга. Вау! Този с голямата брадва дали ще е по-здрав? Аре, биги с брадвата, човек, ти си супер здрав, ти си хълк! Дадах ти силата! Не бе, не го контролирайте, бе. Ея, защо? Оооо! Рип! Не го убили, бе! Един път го удари с тази брадва. Удари го като хората. Той дебеля го контролира, той си супер слаб. Те са двама на едно. Но то пак, пак го посекоха. Два пъти го удариха с брадва в устата и на него въобще не му пука. Той е каква подсечка и той умря. We will get to the bottom. А така, момчета, легнете си малко, поспете си. Това беше много хубаво шоу, да сте живи и здрави. Така! Така си знаеш! И ти? И ти. Всеки случай, защото когато хората са умрели, те не могат да са живи и не могат да въздадат. Една мъдрост от Готика 47. Ето снита, страх ме. Трябва да намерим тоя пич, нали така? И си ги маркираме така да ги виждаме. Къде подявахте тоя пич? Аха, намерихме го! Але то? Are you sure you shouldn't be in bed? I am fine, George. Добре съм, брат. Be
a good host for my sake. Go to the wine cellar and get something special for our guests. I will. Съжалявам, че се лига на тази игра, но просто много обичам да бъчкам хора. Знам, че това ме е най-забавното в Assassin's Creed. О май гад, това пилен идея, че гладен съм, защо ми го показваш? Много пуши. Това много пуши. Is a bright spot in a troubled land. If I may make one request before I depart this life, please leave him in peace. He should have nothing to do with the troubles of the Templar cause. We all respect that sentiment, sir. You have my thanks, gentlemen. Master Smith, are you ready to leave on your voyage? Aye, sir. Aye, I shall return with answers. Master Wardrop, are you likewise engaged with the manuscript? Yes, sir. Mm-hmm. We'll soon know its meaning. Then I bid you take your leave. Взявам се, че знахте историята, защото те не те търсят един манеоскрипт и една част, която да им помогне да го декриптират. Защото мислят, че това е тайната на безкрайната бира. Не, шугам се, не тайната на безкрайната бира. Въпреки, че ако има тайната на безкрайната бира... Оле, ще убим умираш човек ли е? Играта макара да идвам тук да вземам джемчета, съжалявам. Ое, мани-мани. Ръчи ли се това? Аз не мога ли да го убия, просто си... Искате ли да го убим с берсъркър, да? Ето, ще го оцелим с това, цялата музика спира и те викат: не, какво се случва с тебе? И той казва: и върколясва. Той върколяса! Той иска да се би! Помните ли, когато Вашингтон се напика животно? Ууу, той иска глюбка! Той си ли умро ги убива, бе! Вижте го, е! Дай, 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 човек, убий го, убий го, убий го! Оооо! Аз го фащам отзаре! It's never too late to ruin Templar plans, Master Washington. Как го се сърнаха! But my plans are already in motion. Even leading you here has given my allies time to escape. Thank you for making my end a quick one. Какъв quick one, човек, за страхата в устата. Thank you for revealing your master plan, you scheming snake. Я scheming snake. Smoke bomb. О, е, вече имам... О, димката колко е опната. Димката просто я пускате някъде. God damn it. И всяко всички знаят, че бях аз. Liam, I hope you brought the ship around. О, фак, какво става тука? Някой ме бомбандира ли? Нуууу! А, не, знаеш какво? Не, не, не. Просто ще ви кажа само fuck you. Само ще ви кажа, момчета, fuck you, защото някой ми чупи кораба в момента. Ай, бро. Во? No one is getting past me! И аз само го бутнах супер деликатничко и го такова. Не, не, махай се, махай се, пичо. Кораба ми става на леш, момчета. Другия път ще дойда вас за кора, не се притесняйте. Всичко ще бъде наред. О, take the wheel, каптен! Пали джапанките! О, те какво се път! Газ, трябва да си ходим. Нещо. Уу! Сте, пичо. Брат, 100% ще му подгонят, сега тъй ще направя да им сипят предварително. Лут! Не, нямам... Нямам с какво да оставам бомби. What the fuck? Ей, ти оставиха ли ма? Вземи си! О, фак. Знаеш кога ще се ходи, че тоя големия май ми сипва отново далече с тоя мортар ли пустира? Уууу! Добре, пичове, ходим си. Та червената черта, виждате ли? Не е хубаво да сме в нея. Защото там... Пъркат снаряди само, гледайте. Уууу, тия грите как минаха! Газ! Газ за бургас! Грибете, животни! Лоренс Вашингтон е дед. Да, деде, побърка се и се сби с гостите. Sickly way that man looked. He come anonymous. He would have been dead in a month anyway. And two other Templars got away. They're looking into the manuscript and box. Yeah. Did they have the artifacts? Не, нямах артефакти. Тони спрямо го гони, го дам. Perhaps.
I can't be sure. Nu puteau altfel. Then you did what was right by the Brotherhood. You'll find the object later. Cheer up, Shay. It's a rare day we can sow such chaos among the Templars. Така, темпорите са побъркани, защото ми... Прочукахме шефчето. Но тук нали не сме били? Mission complete! Kill Washington while blended? Ah, не, never mind that. No. The fuck? Казва и тайната на бюрата, никога. Една халба, от която може да иш безкрайно дърен. How much time has passed? A few months, I think. That virus is cutting off our access to complete memories. They're readable, but messy. The Seven Years' War will soon break out in the colonies. Focus on assassin interference. Не, минаха няколко месеца. Минаха няколко месеца, за жалост, тъй като не му се беше бъгнат. Уш, това е историята. Е, окей, пиче, сметам това да е края на този епизод. Защото да не стане така надълъг. Надявам се, че играта ви е забавна. Съжалявам, че се лигава толкова много, но... Забавно ме да я тъкам, така че ще разцъкам докато ня въртна. И ще трепим неща, и ще ловим неща, и ще станем най-добрите пирати на планетата. Абе всичко от мен, бърче, гледайте както винаги. Ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Виждаш ли два копче? Прасни му един лайк. То тайната е, че ни ютубърите са храним с лайкове. Долу, остави коментар, какво мислиш за видеото, или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот. Тъй, че за всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...